Уважаеми зрители, нека се върнем назад към първите месеци на 2021 година. Нека не коментираме дали е била добра, успешна или ползотворна. Нека не я сравняваме с предходната или с други години, останали далеч назад във времето. Нека си спомним само с колко нови надежди започна тя за екипите и пациентите на Университетска многопрофилна болница за активно лечение Света Марина във Варна. Апарат за плазмофереза, приложим при лечението на тежко болни пациенти с COVID-19, пристигна като дарение в Университетската болница още в първите дни на тази година. Дарението е от Асоциацията на прокурорите и Камарата на следователите у нас. В болницата има още един апарат от този тип. Предвид това, че се увеличава броя на пациентите, тежко болните пациенти включително, които имат нужда от плазмафереза, ковидни пациенти и такива, които са в тежко състояние и с друга патология, имаме нужда от повече апарати, предвид това, че самата плазмафереза е първо процедура, която трае часове, и второ процедура, която се повтаря през определен период от време. Апаратът може да се използва и за пациенти с други заболявания. Този апарат предполага предлага две възможности. Едната е сепариране на плазма, т.е. отделена плазма от клетките, и другата възможност, както я нарекоха, терапевтична възможност. Това е пречистване на плазма от вредни антитела, и да го кажа. Заболяванията са преди всичко автоимунни, които организма сам си произвежда антитела срещу себе си, и ние чистим тези антитела, които увреждат самия организъм. Това е така наречената плазмафереза или терапевтична афереза, което е една изключително лечебна процедура, която наистина спасява живот в някои моменти. Искам да благодаря изрично на всички лекари от Университетска болница Света Марина за техния пожертвователен труд през тази почти цяла изминала година, в която Университетска болница във Варна беше основното лечебно заведение, което проведе, да го наречем, борбата с коронавируса в Североизточна България. Още веднъж благодаря, професор. Този апарат е израз на нашата благодарност към труда на лекарите, които са стана модерна фраза тази на първа линия. Действително това е първа линия в борбата с тая коварна болест. Благодаря също така и на колегите, които се включиха. С нова апаратура стартира новата година и за клиниката по образна диагностика. Новият томограф има редица предимства, сред които най-ценни за специалистите са възможностите за скопичен контрол и функцията турбофлаш за ускорено сканиране, подходящо при изследване на малки деца, пациенти с травма и в тежко състояние. Продължаваме мисията на болницата да бъде високотехнологична болница в полза на пациентите, не само от Североизточна България, от цяла България. Новият компютърен томограф с два рентгенови източника има отлични образни качества с висока пространствена и контрастна мекотъканна разделителна способност. Апаратът има възможност за 4D заснимане и за перфузия на цели органи – мозък, сърце, черен дроб, персонализиран скан на всеки пациент в зависимост от възраст, тегло и клинични показания. При тази апаратура дозата на облъчване е много по-ниска, по-малки са и количествата на използваното контрастно вещество. Тази машина е много бърза, тъй като ротацията на около генератора е под 0,25 секунди. Скенера може да направи преглед на гръден кош и на корем под една секунда. Тоест, може вече да се правят качествени изображения на пациенти, които са в тежко състояние, които няма как да се контролира дишането. Сканиране на цяло тяло се извършва за по-малко от една секунда, което е от значение при аортни десекации. Новата апаратура дава възможности за виртуална колоноскопия, ангиографии, както и биопсии на всички органи. Даренията продължиха и през месец март.
Специалистите от клиниката по ушно-носни и гърлени болести вече разчитат на съвременен набор от мини-инвазивен инструментариум за деликатното оперативно лечение на тежко дишащи бебета, получен отново като дарение. Да имаме нови възможности, които са в ръцете на нашите колеги оторино-ларинголози, работещи в тази област, е нещо, което ще облекчи нашата дейност, защото интензивните грижи за тези деца се полагат в нашето интензивно детско отделение. И затова сме много радостни, щастливи от това дарение. Убедени сме, че то ще бъде приложено по възможно най-добрия начин. И моите искрени благодарности и комплименти към господин Вълчанов и неговата компания, които са дарители в този случай. Благодарение на добри хора, наистина клиниката по оториноларингология получи един пълен и съвсем съвременен набор за така наречената микроларингохирургия при деца. Казано по-иначе, това е микроларингохирургия при микропациенти. Семейство Вълчанови подкрепят различни инициативи. Те научават за намерението на доцент Сапунджиев да развива мини-инвазивна хирургия при бебета и деца. Останахме много впечатлени от това му желание да направи нещо, което го няма в България, хората да не пътуват с децата, проблемите в чужбина. И видяхме, че има екип, има знания, възможности, всичко, просто няма инструменти. И веднага взехме решение, че трябва да помогнем с това. И много се радвам, че вече е заработила тази хирургия и че има своите пациенти. И сме щастливи за това. Много. Ако можем да помогнем в такъв ранен етап и после на дечицата да им се промени живота към по-добро по този начин, още по-не е хубаво. Става не още по... Дареният набор от инструменти дава възможност на специалистите да извършват интервенции в областта на горните дихателни пътища при деца на възраст от 0 до 4 години. Това е първият такъв набор в България, с който ще подобрим работата на интердисциплинарния екип в болница Света Марина за работа с такива деца. Вродените малформации на дихателния апарат не са често срещана патология. Затова случаите са толкова специфични. Освен затрудненото дишане, нарушения, сън, хъркането, децата с този проблем страдат и от недохранване. Беше спряла да яде. Значи от 120 трябваше да изяжда тогава милилитра, ядеше с голям зор около 40. И, нали, тогава единия месец изобщо не качи килограм. Тя просто се мъчеше вече да диша. Звука беше постоянен, дори в къщи тя не се спеше в кошара, в люка, постоянно беше в количката, се спеше да може да е нон-стоп до мен, от едната стая в другата, винаги да е до мен, защото бяхме натръни, нали, да не се случи нещо. Постоянно, нали, в клиниките, като лежахме, следяха сатурацията, как е и така. Трябваше, ние се надявахме да може да се оперира и да всичко да приключи. В този случай дарението попада на точното място – в университетската болница Света Марина при подготвения екип на клиниката по ушно-носни и гърлени болести. Всъщност това дарение събира едни хора, които никой няма да се видят. Никой няма да се видят очите. Докато тези малки бебешорчета могат да произнесат думата «Благодаря», ще минат 4-5 години. И докато минат тези 4-5 години, ако тези деца са здрави, дори семействата им ще забравят за това, което е било в началото. Ние сме много благодарни, искам само да кажа, на доцент Сапунджиев, на целия му екип в интензивно отделение. Насякъде такова отношение, толкова добре, много ни помогнаха. Просто ако не бяха те тогава и по празниците беше самата операция, доцента беше винаги с нас. Важното е децата да са добре, важното е децата да растат, да пеят, да плачат, да викат, да дишат, да спортуват. И от тази страна това действително е един изключително алтруистичен жест, защото дарителите никога няма да чуят от тези щастливи, здрави българчета думата благодаря. Но кой беше направи добро и давай нататък.
Първа клиника по педиатрия получи като дарение 290 диабетни гривни от студентите по медицина на Варненския медицински университет. Тези гривни набират популярност и се оказа, че на Запад много са помогнали и с радост приехме да осъществим това. Разбира се, събеседва го и с нашия председател Светослав и така всъщност решихме да осъществим това прекрасно начинание. Гривните са закупени с 1700 лева, събрани от продадените ръчно приготвени мартенички по време на благотворителния Мартенски базар, който студентите организират за трета поредна година с подкрепата на Асоциация Хипофиза. С тези пари успяхме да съберем за 290 гривни от медицинска стомана. На тях е написано диабет тип 1, на български, на английски, със знака за спешната помощ и знака на диабетиците. Включиха се доста хора, по бройка не мога да ви кажа, но много хора си купиха мартенички в интерес на истината. Идеята за гривните идва от Ваня Добрева, а в инициативата на Асоциацията на студентите по медицина се включват и много техни колеги от другите специалности на Варненския медицински университет. Ами първо трябва да благодарим на двете асоциации, Асоциация на студентите по дентална медицина, Асоциация на студентите по фармация, Студентски съвет при Медицинския университет Варна и разбира се ръководството на Медицинския университет Варна. И да благодарим специално на нашите студенти от университета, тъй като те са главните виновници за това нещо. И разбира се на моя екип в Асоциация на студентите медици България. И на жителите на град Варна, разбира се, защото все пак те идваха и си закупуваха мартенички. Дарението прие професор Виолета Йотова, ръководител на направление педиатрия в университетската болница. Дарението е изключително приятна изненада по две линии. Първо, защото е крайно време да махнем стигмата от диабета. А в Варна се борим заедно с дирекция здравеопазване и цялата община. От две години имаме общинска програма, която цели индивидуален план и обучение за всяко едно дете в училище и детски градини. Ние истово съпротива срещаме, непрекъснато се искат някакви документи, някакви неща, но след като посетим дадено заведение, след като там вече има дете, се получава едно сближаване на позициите и мисля, че резултатите са много добри. Това семействата да сложат тези гривни на децата си, означава те вече да не се страхуват и да не се чувстват стигматизирани. И това е много важно, че е направено от бъдещи лекари, които също трябва да се стремят за тяхните пациенти да няма стигма. Стигмата е нещо, което силно влошава качеството на живот, води до неблагоприятни здравни изходи, защото хората не смеят да посетят лечебно заведение, притесняват се, крият се, особено при диабета, какво ядат, какво си правят. А децата го възприемат много добре, стига да е спокойно самия им съученик. Ако той е спокоен, извади си писалката, направи си инсулина, измери кръвната глюкоза, покаже сензора. Те даже са здравословно любознателни, любопитни и се получава много добре. Така че благодарна съм за идеята, за нейното осъществяване, за вида на медицинските бижута, защото в миналото сме пробвали много неща, картончета, медальончета и не вървят. Мисля, че тези гривнички, вече изпробвани в борбата срещу адреналната криза, мисля, че ще свършат много добра работа. Клиниката по нуклеарна медицина получи нова придобивка – позиционно-емисионен томограф от ново поколение. Новата апаратура намалява значително лъчевото облъчване при пациентите и създава условия за ефективна диагностика. Започнахме вчера с първите пациенти в клиниката по нуклеарна медицина към УМБАЛ Света Марина. Бе инсталиран ново поколение, дигитален позитронно-емисионен томограф. Това е един уникален шанс за нашите онкологично болни пациенти. Новият апарат гарантира по-бърза и по-точна диагностика. Дигиталната технология позволява два пъти по-висока резолюция на образите, два пъти по-висока чувствителност, намаляване на времетраенето на изследването, което от своя страна позволява по-голям брой пациенти да преминат на изследване на новия PET-CT. Също така дава възможност и с по-ниски дози да се инжектират пациентите, което от своя страна намалява лъчевото натоварване за пациента.
Всички лекари, медицински сестри, физици, химици, рентгенови и клинични лаборанти на клиниката са преминали обучение за работа с софтуера на новата апаратура. Има много допълнения, много възможности за оценка на първичното туморно огнище, както и за метастатичните лезии, които се диагностицират. И също така апаратът е окомплектован с уникална виртуална станция, на която могат да работят няколко специалисти едновременно и разполага с най-модерния софтуер за диагностика и проследяване на онкологично болни пациенти. Чакаме нашите пациенти с надежда да им бъдем от полза, от помощ в тази битка с онкологичните заболявания. От миналата година във Варненската университетска болница на територията на клиниката по нуклеарна медицина и метаболитна терапия работи високотехнологична гама-камера. Разполагаме с нов апарат SPECT CT гама-камера, който дава възможност както за функционална, така и за морфологична диагностика на доброкачествени и злокачествени заболявания. Изцяло ендоскопска операция на средно ухо бе извършена в клиниката по ушно-носни и гърлени болести на университетската болница във Варна. Клиниката разполага с ендоскопска оптична система, микроинструментариум и операционен микроскоп от най-ново поколение. За предимствата на ендоскопския метод разговаряме с доцент Николай Сапунджиев, ръководител на клиниката по ушно-носни и гърлени болести. Ендоскопският метод позволява по съвсем друг начин да визуализираме операцията. Можем да минем дори без разрез. Неудобството е, че е блокирана едната ръка, но чрез ендоскопската система имаме съвсем друг ъгъл на видимост. Можем да поглеждаме леко встрани спрямо уста на канала. Това е голямо преимущество, например, при операции за холестеатом, когато винаги част от болестта се крие зад някаква анатомична структура. Въпреки че е по-трудна за изпълнение от хирурзите, тази методика създава предпоставка за по-добра видимост на оперативното поле, както и някои важни предимства за пациента – по-малко болки в ранния постоперативен период и по-бързо възстановяване. По традиция, патронният празник на лечебното заведение събра отново множество медицински специалисти, приятели и съмишленици – на весело тържество в Южния парк на болницата. На 17 юли е патронният празник на университетската болница Света Марина във Варна. Той бе тържествено отбелязан в двора на лечебното заведение. Водосвет за здраве и благоденствие отслужи варненският и великопреславски митрополит Йоан. Света Марина е най-големият диагностично-лечебен и консултативен университетски болничен комплекс в Североизточна България. Разполага с над 1300 легла, модерна апаратура от най-ново поколение и високо квалифицирани кадри, които лекуват пациенти от цялата страна. Над 50 000 души годишно получават медицинска помощ в болницата. Влагат се значителни средства и в подготовката на бъдещите лекари, като са внедрени един от най-модерните технологии за обучение в света. Но най-големият потенциал на болницата са хората, които работят в нея. Лекари, медицински сестри, здравни специалисти, санитари и административни служители. Позволете ми още веднъж да ви честитя патронния празник на болницата, да ви благодаря за професионализма и всеотдайността, да ви пожелая здраве и благоденствие. Изпълнителният директор на болницата, професор Силва Андонова, връчи почетни грамоти и плакети на професор Радослав Радев от клиниката по гръдна хирургия, на доцент Йордан Радков от клиниката по пневмология и фтизиатрия, на Мария Маринова, инспектор по обществено здраве в санитарен контрол и на Зинаида Иванова, старши медицински лаборант в клиничната лаборатория. Четиримата бяха отличени за безупречната си работа, за личен принос, всеотдайност и професионализъм в утвърждаване имиджа на болницата.
Празникът продължи с музикално-артистичните изпълнения на талантливи деца, служители на болницата, студенти и приятели. Една дългогодишна инициатива в полза на децата с диабет бе увенчана с успех. Последната част от дарението на Асоциация Докосни дъгата за малките пациенти пристигна в първа детска клиника на университетската ни болница. Всички казват, че Асоциация Докосни дъгата е най-големият дарител в България на инсулинови помпи и на сензори, но то се случи благодарение на жилищен комплекс Лабиринт, защото тяхното включване успяхме да добавим към сметката 7 инсулинови помпи, днес 5 сензора, 220 дни децата ще бъдат подсигурени. Няма да си боцкат пръщетата, родителите ще имат контрол, това за деца с новооткрит диабет. Много по-леко ще приемат факта, че са открили това състояние в децата им. За нас това е едно пътешествие, което наистина започнахме преди много години. Ако не беше Денислава с нейната упоритост, чар, справяне с нещата и навлизане в проблемите на хората без да се натрапва, и до сега нямаше дори и варненската общественост, камо ли в страната, да са чули, че наистина диабета не е присъда. Лошото, че тази присъда се слага от обществото. Децата самите знаят, аз ако питам теб или Калуян, дори който от 3 дни знае, че има диабет, няма да кажете, че сте болни и че се чувствате по някакъв начин обречени. Но обществото все още дискриминира нашите деца. Затова това, което правите, обръщането към техните нужди, обръщането към семействата им, подкрепата, това, че те могат да видят себе подобни, които наистина са успели в живота, това е безценно. Подобни устройства се даряват за първи път в България. С тяхна помощ се извършва мониторинг на състоянието на децата на възраст от година и половина до 3 години за период от 220 дни. Част от дарението е и лаптоп в помощ на екипа на първа детска клиника и финансово подпомагане. Бъдещето е добро. Може по-трудничко да се случват у нас нещата, но пък затова си помагаме помежду си. По този начин можем да ускорим процесите, защото ако не го правим, нямаше да има нито реимбурсация на инсулиновите помпи, нито щеше да има готовност от нашата система да реимбурсира сензори, защото има такава готовност. Просто процесът малко по-бавно се движи. И нямаше да има деца, които да мечтаят да направят това, което са мечтали преди да получат диагнозата диабет. Същевременно стартира и шестият национален лагер на Асоциация Докосни дъгата. Професор Йотова вчера ни се обади и ни каза, във вторник открихме диабет на Калуян. Има ли футболисти тази година с вас? И ние казахме да, може ли да дойдат? Ма разбира се. И днес сме тук и да, отправихме покана към Калуян още днес да го вземем с нас. Със сигурност ще му бъде малко по-добре, отколкото в болницата. С нас има и лекари, така че те ще му помогнат да контролират неговото състояние, но той ще говори със своите връстници за това какво е диабет, как се живее с него и всъщност как да контролира диабета, а не диабета него. Асоциация Докосни дъгата е дългогодишен партньор на Университетската многопрофилна болница за активно лечение Света Марина Варна в грижата за децата с диабет. Специален УВ апарат за дезинфекция на повърхности и въздух бе дарен от Европейската комисия на Университетска многопрофилна болница Света Марина Варна. Роботът унищожава вируси, бактерии и други микроорганизми с ефективност над 99%, като има капацитет да дезинфекцира автоматично помещения от 2 до 2000 квадратни метра в рамките на 10 до 150 минути. Ултравиолетовата светлина на този робот е изключително мощна и ефективна. Това е тествано в лаборатории на няколко места по света, включително към Бостонския университет в Щатите, една от националните лаборатории там. Не се отделя никакъв озон при дезинфекцията с този робот и лампите върху него, така че дезинфекцията е безопасна. След като тя бъде привършена в дадено помещение, може веднага да се премине към работа, да влизат медицински персонал, пациенти, така че ефективността е много висока. Доцент доктор Цонко Паунов връчи благодарствено писмо от името на ръководството на университетската болница. За мен е от изключителна чест да благодаря на Европейската комисия
от името на ръководството, от името на пациентите, от името на персонала, естествено от мое име, от името на звено противоепидемичен контрол. Навлизаме в нов етап от борбата с коронавирусната инфекция. Всяко средство в борбата с тази инфекция е от наша полза. За нас е изключително важно защитата на персонала, защитата на пациентите. Ние и за момент не се оплашихме пред лицето на пандемията. Сега с този робот, който е за дезинфекция на въздух и повърхности, ултравиолетова дезинфекция, дори стерилизация, ние ще се чувстваме още по-сигурни в нашето работно ежедневие. И през тази година многократно Университетската болница Света Марина Варна и екипите й бяха отличени с множество призове. Вижте. Орденът Свети Апостола Андрей Първозвани бе връчен и на професор доктор Силван Донова, изпълнителен директор на УМБАЛ Света Марина, за изключителни заслуги и във връзка с 35-та годишнина на здравното заведение. Награда Варна е също сред многото отличия. С индивидуална награда е удостоена доцент доктор Диана Радкова, ръководител на втора клиника по инфекциозни болести в Университетската болница Света Марина Варна. Тя е отличена за принос в организацията и лечението на пациенти с COVID-19 и за цялостна научно-изследователска, преподавателска и лечебна дейност в областта на инфекциозните болести. Ще споделям тази награда с хората около мен в денонощието ми. Преди всичко с авангардното ръководство на болница Света Марина и Медицинска университет Варна за перфектната организация на дейност, която създадаха и чието правила съблюдаваме и по-настоящем. Дължа тази награда на колегите и колектива на инфекциозна клиника Варна, без чиято всеотдайност тази награда би била немислима. Колективната награда в тази категория е за Университетската болница Света Марина за проявения професионализъм в организацията, координацията на дейностите по диагностика, хоспитализиране и лечение на пациенти с COVID-19 от Варна и целия североизточен регион на България. Признание за всички в болницата работещи, защото в крайна сметка благодарение на работата безотказна на лекари, сестри, санитари в COVID-отделенията, в останалите отделения на болницата, ни в крайна сметка ето обществото наоцени като болница, която действително е могла и се е справила и продължава да се справи с това положение. Началникът на направление педиатрия, професор Виолета Йотова, получи най-високото отличие на държавния глава на Република България. Отличието е за заслугите и към детското здравеопазване и приноса за реализирането на дарителската кампания Българската коледа. Едно огромно признание, не само и лично за мен, а признание за всички, с които през годините заедно сме вървели напред. И за цялото съсловие от педиатри, неонатолози, сестрите, които ни подкрепят и всички родители, които ни се доверяват. По думите на професор Йотова, за последните 30 години в сферата на педиатрията е постигнат голям напредък. Мисля, че сегашните семейства са много по-отговорни към здравето. Би трябвало да станат малко по-отговорни и към общуването със своите деца и към тяхното възпитание, защото в момента това куца на обществото. Децата са оставени безкрайно сами да израстват, а те не могат така. Те израстват само като стадни представители при голямо общуване със своите близки и роднини. Но извървяния път, всичко какво сме постигнали като апаратура и като възможности за лечение, дори в тази наша изключително бедна, недофинансирана система, става благодарение на това, че заедно вървим напред. Всички специалности, всички видове специалисти, които обслужват деца, никога не отказват и това е нещо, което е много положително. Следващата стъпка са детските болници.
Според разчетите на здравните власти в Великобритания за нашето население, в България би трябвало да има поне 7 детски болници. Аз мисля, че 3 за момента, които са ресурсно обезпечени, могат да бъдат създадени, ще стигнат, но какво би дало това на децата и родителите? Би им дало спокойствието да не се смесват с потока от възрастни пациенти, което много често плаши децата повече, отколкото самите медицински процедури, и би събрало на едно място да работят само специалисти, които виждат себе си в детската среда като професионалисти в тази област. Иначе за мен е абсолютно разбираемо защо един специалист, който не е насочен към децата, се притеснява, когато трябва да направи нещо с дете. Защото аз бих загинала, ако трябва да направя нещо на възрастен човек на 60 години, и напълно съзнавам това. Просто трябва да се разделят двата потока. Надявам се да е достатъчно ресурсно обезпечено и разумно обществото, за да го постигнем. Професор Йотова споделя, че в Света Марина ежеседмично се сблъсква с предизвикателни и тежки заболявания на деца. Същевременно с това обаче среща и благодарността на хората. Искам да благодаря чрез вас на абсолютно всички хора, които успяват да ни разплачат с думите си в ежедневието. Чувам думи в последните години, които биха могли да разплачат всеки лекар. Не съм ги чувала за всичките 30 години, в които съм работила. Мисля, че това се дължи на факта, че хората са по-свободни в общуването си и не се притесняват от ранга или позицията или в какви взаимоотношения с някого в момента, за да си кажат истинското мнение. И това още повече ме ласкае. Това също така кара хората свободно да споделят, когато не са доволни или не разбират нещо. И така процесът става по-добър. Защото уточнявайки недоразуменията помежду си, ние стигаме до най-добрата работна спойка, която позволява детето да бъде лекувано и да се оправи. В направлението по педиатрия към Университетската многопрофилна болница за активно лечение Света Марина – Варна годишно се обслужват над 7000 деца, 250 от които реанимационни случаи. Извършват се и над 11 000 спешни прегледи. През месец октомври отбелязахме 35 години от създаването на Университетска многопрофилна болница за активно лечение Света Марина – Варна. С тържествен медицински съвет, на който присъстваха и бившите директори на най-големия диагностичен и лечебен център в Североизточна България. С филм на телевизията на Медицинския университет Варна, Movie TV, беше разказана богатата история на лечебното заведение от създаването му до наши дни. Благодарение на приемствеността, както стана ясно, между различните ръководства на болницата, днес ние имаме една високотехнологична болница и имаме привилегията да работим и да обучаваме в тази болница. Благодарение на безрезервната отдаденост към пациентите, на високия професионализъм на всички служители на болницата, ние продължаваме и успяваме да изпълняваме своите задължения, да предоставяме качествено лечение по отношение на пациентите не само от Североизточна България, от цяла България. Пожелавам на всички здраве, здраве и на вашите семейства, и от тук нататъка все напред и нагоре. По повод 35-та годишнина беше открита изложба, която проследява развитието на университетската болница от създаването и до днес. А растителността в красивия двор на лечебното заведение се обогати с 35 млади дръвчета, които бяха засадени на различни места. Така видяхме 2021 година през обектива на Movie TV. Но това бе една година и на много тъжни статистики и равносметки. Нека да съхраним със смирение спомените за безвъзвратно от миналото. И все пак, тъй като сме на прага на ново начало, да останем заредени с надежда.